Между 15 и 100 лева вървят елхите по пунктовете в Русе преди празниците. Според търговците, хората търсят по-евтиното, най-вече рязани дървчета, тъй като няма къде да ги гледат. Който има място, предпочита голяма елха, който има малко място, предпочита по-малка, но предимно по-малките елки. Който има къде да засее живите елки, си купува живи елки. И ги, като бяха празниците, ги засяват. По принцип, рязаните елхички, повече ги вземат тях, нали? Защото може би няма хора къде да ги гледат. Русенци, които купуват живи елхички, казват, че го правят, за да се спази традицията и за да има празнично настроение в семейството. Нека си не мога да превъзмогна себе си, че се възхищавам на пластмас. Макар че по професия съм химик, специалист по пластмас. Но обичам българската природа за това. Макар че съзнавам, че това е унищожение на дърво, но нали има разсадници да ги отглежда специално за тази цел. Живото дърво е предава наистина коренно настроение. Друго и да замириш и така. Съвсем друга е обстановката. Всички елхички по пунктовете в Русе идват от разсадници. Затова гарантират маркерите, чрез които може да се проследи произхода на дръвчетата.